Протест в Самоков срещу настаняването на бежанци. Демонстрацията е провокирана от слухове, че в сградите на бивши поделения в две села край града ще бъдат изградени центрове за мигранти. Има ли наистина такъв план? При протестиращите сега е Надя Ганчева. Надя, към теб. Ще видите каква е картинката. И не само там, а това. Добре, здравейте. Тук на площада са събрали всички хора от Самоков. Причината да са тук, виждате, те са на площада в центъра на града. Причината да са тук е, че преди време чули, че казармите близо до града се оглеждат, за да бъдат изградени в тях центрове за настаняване на мигранти. В началото това били слухове, след това обаче от парламентарната трибуна разбрали, че наистина тези казарми са оглеждани. Именно заради това и хората са притеснени, че никой не ги е информирал за плановете на държавата и наистина ли тук ще се изградят казарми. Пак от трибуната на Народното събрание разбрали, че за сега няма такива планове. Какво очакват от протеста хората и защо са тук, предлагам да чуем тяхното мнение. Истина е, че са облежени казармите, но тази информация е неофициална и точно затова се тиражира като слух. Отговорът от госпожа Бъчварова, писменият, който се получи, в него се казва, че казармите са оглеждани 2015 година, а ние знаем за огледи дори преди 10 дни. Точно това е плашещото и затова се организирахме на този протест. Ние не дискриминираме. Ако някой иска да живее тук, спокойно да го направи. Има много чужденци и в града, и в селата. Добре дошли са всички, които ще приемат нашия език, култура, социални привички. Но хора, които идват да наложат своята собствена култура, не са добре дошли. Независимо дали са мъже, жени, деца и така нататък. А ние разговаряхме и с кмета на Самоков. Той самият също ни обясни, че не е бил информиран за тези огледи и местната власт е нямала представа за плановете на държавата, евентуално тук да се изграждат центрове за настаняване на мигранти. Къде точно се намират тези казарми и каква е позицията на местната власт и на хората в Самоков, всичко това ще ви разкажем в централната емисия новини. Надя Ганчева, пряко от протеста в Самоков. Благодарим.